лични действия. На добър път. Готовността си превърнете в скорост. Готови сме да служим всеки миг. Лаерте, ти какво ще кажеш ново? Молба си имал. Е, каква е тя? Нека я чуем. Самото едно, господари мой. Да се завърна във Франция. Макар и най-охотно да дойдох тук, за да присъствам лично на вашето венчаване за крал, сега признавам, мислите ме дърпат към нея пак и коленопреклонно ви моля да ме пуснете на път. А татко ти, да чуеме Полони. О, господарю, той ми разтопи душата с молби. И аз накрая под прозвата му сложих неохотно печата твърд на меката си воля. Пуснете го във Франция, кралю. Върви, Лаерте, и използвай волно богатството на младите си дни. А ти, мой сроднико, и сине Хамлет. Премного сродник, твърде малко син. Сета и далеч от нас и скрит от облак. О, не, кралю! Ти близко, че сланчасвам. Хвърли таз мрачна краска, сине мой, и ласкаво в краля ни се вгледай. Не бива вечно све очи да дириш в земята своя доблестен родител. Да губим близки, знаеш го добре, това е общо. Всичко живо мре. И само през вратата на смъртта след бреното намира вечността. Да, общо е. Тогас при теб, защо тъй изключително изглежда то? Изглежда? Не, при мен изглежда няма. Нима по моя мрачен плащ, госпожо. Или по задължителния траур, или по непрестанните въздишки, или по водопадите сълзи, или по израза на безотечност, има по тях и други тям подобни прояви, форми, знаци на скръпта, да съдите какво ми е в душата. По тях наистина човек изглежда. Защото би могъл да ги играе. Аз кръвен съм дълбоко в своите глъб, а те са само видимост на скръп. Похвално е и мило, драги Хамлет, че плащаш тъй синовния си данък. Но длъжен си да знаеш, че баща ти загубила баща си. Баща му загубила пък своя. За децата е дълг жалени дрехи да обличат известно време, но да прекаляват с траура не е благочестиво. Не е той мъжка скръп, а той издава бунтуваща се срещу Бога воля. Неиздръжлив характер, крехка вяра, необработен ум. Нима това, което неизбежно е. И често, и срещано на всяка крачка, бива да среща в нас тъй гневна съпротива. Грях пред Бога. Грях пред естеството. Грях пред покойния. И грях най-сетне пред разума. Чието вечно слово, когато все отново и отново бащи са мрели, винаги било е да бъде тъй. Ни молим те. Хвърли скръпта безплодна. И мисли за нас като за свой баща. Защото, нека светът го знае, ти си пръв поблизост до трона ми. И обичта, с която към тебе се обръщам, не отстъпва пред тази на баща, към родно чедо. А колкото до Виттенберг, където си искал да се върнеш, за да учиш, това на волята ни е противно. И ние те молим да останеш тука огрян от любовта ни, в тройна роля на пръв сановник, родственик и син. Не те отблъсва, майчина молба, мой мили Хамлет. Остани при нас. Достатъчно стоя в Виттенберг. С покорност подчинявам се, госпожо. Чудесен отговор на любещ син. Този дом е твой. Да тръгваме, госпожо. Тъй лекото съгласие на принца усмихва се в моето сърце. Нека знак на радост. Всяка чаша, която тази вечер кралят пресуши, стоповен изстрел бъде възвестена на облаците. Тъй, че гръм небесен и земен гръм в общ тътен да приветстват на здравицата ни. Елате с мен! Да би могла тази омърсена плът като зацапан сняг да се стопи.
и върне в пречистена Руса. Или Всевишният да бе допускал самоубийството. О Боже! Боже! Как чужд, безсмислен, плосък ми се вижда то свят с нравите ми. Тьфу, че гадост! Тьфу! Сякаш е запусната градина, останала до семе, в пълна власт на той, което е трънак и плевел, сред гнус и смрад. Тьфу! До там да стигне. 2 месеца едва откак почина. Къде ти 2? Дори толкова с няма. Един тъй рядък, тъй достоен крал, пред който той е тук, е грозен сатир пред Аполона. И с каква любов трепереше над нея? Как дори не даваше на полъха въздушен да я докосне? О, земя, небе, да си припомня ли? А как към него се галеше тя? Сякаш, че страстта й растеше с наситата. И ето, след месец сам. Не! Не ще да мисля. О, слабост! Твоето име е жена! Едничък месец още не изтрила. Обувките, с които придружи останките на клетия ми татко, същинска ни обея, цяла в сълзи. Тя! Тя! О, Господи! Едно животно без говор и без разум би тъжило по-дълго време. Тя да се омъжи за чичо ми! За брат му! Брат, но толкова с приличен Немо, колкото съм аз на Херкулес. Преди да мине месец, с очи червени още от султа на мнимите сълзи,